Здравейте! И сега имаме ревю в Minecraft България. И хубав сървър, който е приятен. Също много нямам. Добре. Няма такива командни, значи. Окей. Няма ли някакви игри, например? Към адвенджени тела. Що е диня? Един е до първи до 8 лева, а другия е до 30. Скланах защо вече. И сега започваме. Знам какво правя. Съм влизал в това сетъл доста отдавна. Relation. Кончета правила. Значи така и какво е това? Брутал PvP мега арени, не. Що? Този сървър е доста хубав. Това е само показване и показано. И това е от мен. Долу в описанието ще има IP-то на сървъра. И това беше от мен. И до